Привет! Сложете по едно плюсче в канала, ако се чуваме. Да проверим как. Добре. Здравейте и добър ден! Радвам се, че толкова хора се включиха в това събитие, което е първо по рода си за момента на български език. Преди това се е провеждало и на английски език и ще се надяваме с времето все повече и повече да внасяме свежест и информираност в хората посредством този канал на информация. За хората, които нямат картина, би трябвало да рестартират, може би, да намерят начин, по който да освежат браузъра си, за да може да се зареди приложението. Първо искам да ви поздравя с усилието, което сте положили да влезнете в 12 часа в това събитие, понеже повечето от вас знам, че са на работа. В България е това време, в което всички работим, но се надявам да ви бъде ползотворно, защото в тази наша среща ще говорим предимно за простичките неща или така наречения холистичен подход, в който ние предимно ще говорим и ще се занимаваме с здравословните проблеми, а не с самите заболявания. Тоест, ние ще обърнем внимание повече на здравето, как то в нас може да се поддържа, какви са неговите основи, какво го дисбалансира, как се изгражда въобще мирогледа в нас, който определя и нашия здравословен статус, от което постепенно хората, колкото повече задълбочават в идеята какво представляват самите те, все по-добре се запознават с инструментите, с които боравят и могат да се справят със себе си. Напоследък участвам в един предстоящ международен проект, в който хората ми казаха, че това, което трябва да направим е да запознаем хората с как да се освободят от страховете си, като за тях това е фундамент, който искат да го представят в няколко държави. И аз им казах, че ако искаме да представим на хората страховете, ми трябва да представим механизмите, които предизвикват самите страхове. И заради това тук в тази лекция вие ще се запознаете с две основни системи. Едната ще бъде следователска, това е Veda Plus, която виждате в момента, на която съм представител за България и все повече и повече се надявам тя да бъде ползвана при холистичните кабинети. И другата система, която ще бъде приложена, това е моята работа, това е моят научен труд, ще го нарека така, който преподавам вече 15 години. Това е обучението квантово съзнание, което е проект от съвсем ново ниво, с което даваме възможността да се прескочи от духовно-илюзорните в научно-доказателствените среди и през призмата на много научни предмети да се обединим около по-правилното възприятие за света и да отворим очите си за настоящото време, което е било изискване на всяко едно време, в което си имало различни лидери, учители, гурута, няма значение какви са били просветителите, въпросът е, че са били важни за времето, в което са се появили. Този проект, който аз преподавам вече от 15 години и все повече набира популярност поради крещящата нужда в хората, която става все по-ярко изразена напоследък. Нашето тяло и темите, които те са само парченца от общия. Той е огромен труд, това е житейски труд, бих го нарекал, от който ще се опитаме да понаредим призмите, нашите разбирания, да развълнуваме нашето критично мислене, дори бих казал, в което ние ще разберем как нашето битие, нашето усещане за света е изградено и по какъв начин то се случва. Какви са темите, които ще разгледаме през комплементарната медицина? Комплементарна медицина, много хора си задават въпрос какво е. Това е помощна медицина. Това е медицината, която разширява мирогледа
на лечението или на здравето, с което човек може да се справя все по-добре с себе си. Заради това трябва един човек да разбере с какво трябва да се справи, просто трябва да разбере с какво е изграден. Заради това е първа точка при нас. Каква е мозъчната функция, защото тя е определяща в осъзнаването и създаването на индивида, подсъзнателното творчество, какво се случва в нашето подсъзнание и по какъв начин ние работиме с него, как то работи с нас в началото и след това как ние работиме с него, психологичен модел на личността, т.е. как ние се изграждаме, т.е. персонала, нашата личност, как се структурира, какви са неговите раздели. Ще ви дам доста информация, надявам се да ви бъде ползотворна. Тук ще има доста смесени слайдове, понеже са от различни учебни процеси, които преподавам. Заради това ще има и базови такива, които са недобре оформени, но се надявам да бъдат достатъчно информативни за вас. Ще разберем личността, какво определя индивида, как това работи, какви са процесите, какви са причинно-следствените събития и какво прави в нас постоянния стрес, в който живееме. Стрес ще разберем това дали е добро или лошо. Допълнителните фактори, които всъщност ни влияят, това са микробиотата в нас, което е втория мозък, който дава допълнителна информация и постоянно предизвиква нашия ум да конкретизира конкретно поведение и мислене, какви са циклите и въобще какво е взаимодействието ни с космоса до степени, в които можем да си го представим поне и каква е промяната. Как това се случва? Затова се подгответе за малко по-интензивна информация, която може да получите някоя главоблъсканица, но това по никакъв начин не би трябвало да ви притеснява, защото този кохерентен дисонанс или това неразбирателство, което се случва по някой път в нас, докато получаваме това количество информация, ни води към идеята на къде отива нашето общество въобще, на къде отива нашия свят. Трябва първо да разберем, че нашето тяло е самоорганизираща се и саморегулираща се динамична система, в която всеки компонент си взаимодейства. Тези компоненти ще сътрудничат за постигане на адаптивни резултати, които са полезни за организма като цяло. Тоест, системи, които се обединяват и се разбират помежду си и постоянно разговарят помежду си, за да може тялото да запази неговата цялост. Основните саморегулиращи системи, на които тук ще се спрем, това са най-простичките системи, които ще разгледаме. Това са нервна, ендокринна и имунна, които са основите. Дал съм и аероведичните имена. Това са Вата, Пита и Капха. Това са конституциите, които ще заложим в момента. Конституциите, които ще заложим в момента и ще разберем системите, от които те са изградени, защото много често, когато се говори за аюрведа в България, се говори за нещо, което е не напълно разбираемо, но това няма никакво значение, защото все повече и повече науката и технологията като Веда Пулс, която в момента ще видите все по-нататък разгръщането с нейните възможности да се разбере какво представляваме ние отвътре, ни дава простичката информация какво представляват самите конституции. Тези конституции са саморегулиращи системи, които организират нервна, ендокринна и имунна система. Тяхната динамика и взаимна дейност определят основното генетично поведение на личността. В началото, по средата и в края на житейския му път. Тялото променя своята конституция и поведение, с което преживява вътрешни противоречия до момента на самата адаптация. Тоест, нашето тяло през цялото време се адаптира, преминава през различни стресове и има напрежение до момента, в който то свикне с самата ситуация или се адаптира към нея. Това са периодичните промени, които създават допълнителни 6 конституции, които ще добавим само като пример тук в днешната ни лекция, за да може да си представим как комбинирането и рекомбинирането на тези системи постоянно създава промени в нашата физика, химия и биология.
Поставяме това само като ключ, служащ ви за основа на по-нататъчното разбиране на днешната ни лекция. За осъществяването на тяхното поведение и как да разберем какво се случва в нашето тяло, използваме Veda Pulse, което е в основата на Аюрведа, има 7 нива на пулс, които хората в Индия изучават, като всеки пулс средно отнема около 7 години, за да се изучи неговата дълбочина и деликатност. Ако 7-те нива се отделя по 7 години на всеки един от пулсовете, си представете какво е времето. След около 49 години практика на един истински учител по Аюрведа, всъщност може да преподава тези дълбочини, да осъзнае какво е поведението на всички 15 функционални системи, които са отдолу, които контролират тези три основни, и по какъв начин те могат да направят деликатен анализ какво е нужно на тялото, за да се промени. Тоест какъв е съвета. По някой път съвета не е само храна и много често хората свързват медицината с приемане на нещо. По някой път е просто и философски съвет как да погледнем към живота. Надявам се тази лекция с продължението си да ви даде един философски съвет как можем да погледнем в нашия свят. Тук съм ви дал един слайд, в който да разберем, че тяхното комбиниране дава явна посока за основата, есенцията, от която е направен човека. И какви са предвижданията, като основно неговия настоящ и бъдещ статус, както и картината на тяхната психоемоционална динамика. Тоест това определя нашето възприятие за света въз основа на това какъв тип в момента сме. До тук трябва да разберем единствено, че нашия организъм е сложна комплексна система от саморегулаторен характер, зависещ от физиката, химията и биологията в нас. Но как това се случва, как се организира самия човек, спрямо това, което разбираме, че има индивидуалност, как той възприема света около нас, как подбираме дори информацията, за да влезем в нас, трябва да разберем, че ние сме с нашето осезание отворена система, която през цялото време получава и информация или да го наречем система с отворен сорс, т.е. постоянно притоци от информация влизат в нас. И това е нещо, с което ние разполагаме сензорика, зрение, допир, мирис, чуване и вкус, с което постоянно получаваме външна информация, което прави стимули, в които организират честотата в нашия мозък. И както вече на всички е известно, нашият мозък борави с честоти, като тук на този слайд показваме 5-те основни, с които просто ще ги държиме в порядъка да разберем на къде отиват нашата лекция. Съществуват 5 основни честоти на мозъчните вълни: бета, алфа, гама, тета и делта вълни. Тези вълни са в постоянно движение, т.е. те са постоянно в различно поведение. И заради това тази динамика определя постоянно нашите настроения, виждания, мисли, осезание в реалността. Това трябва да се разбере, защото много често хората разбират под вълна нещо като постоянен статус и оттам се случва главоблъсканица в един момент, защо аз не съм това или защо съм това. Има много литература по темата за тези честоти, няма да се спирам за тях, просто ще отделим повече време на процеса как те работят в нашето начало, нашето детство, в което всъщност ние посяваме семката, или в хората около нас е по-правилното посяват семката в нас, като разглеждат, като ни дават постоянно, като предават постоянно външна информация, която нахлува в нас. Естествено, това е не само това, което ни прави, което дава света около нас, и това, което ние изучаваме чрез целия си опит на проба и грешка. Знаете, детето през цялото време прави много бели, с което то просто изучава. Как изглежда умът в началото? Това е състоянието на делта ниво, в което се раждаме. Ние сме буквално в състояние, което е свързано с дълбокия сън. Делта състоянието е състояние на дълбок сън, в което ние сме в постоянно приемане на информация. Докато спим, ние приемаме информация и работиме с други честоти в нашия мозък, които са и много креативни. Но понеже сме изгубили състоянието си, както децата
ако сте забелязали, до 2 годишна възраст, които могат да ви гледат, но същевременно изглеждат като спящи, това е момента на чистото осъзнато състояние, което ние в момента се учим и го наричаме медитация. Но за медитацията малко по-нататък. Това е един подсъзнателен ум, може да видите тук, в който по-съзнателният ум до 2 години изцяло няма никакви рамки. Той през цялото време комуникира, консумира тази информация и я залага вътре в себе си, без никакви филтри. Тоест, по никакъв начин не осчетоводява информацията дали тя е добра или лоша за него. Заради това всичко, което се случи, се приема като чиста монета, нахлува в нас и ние си го посяваме като във формата на развиващия си ум. Това е времето, което до 2 до 7 годишна възраст, в момента на тета вълните, когато детето предимно преживява фантазия, въображение, вълненията на неговото сътворение на света. То създава светове. Виждали сте децата как играят на рицари, принцеси, създават техните дворци от пясък. И всичко това, което е през цялото време, чрез учене и асоцииране, посредством взаимодействието между външната и вътрешната среда, с помощта на сетивата, ние поставяме в нас много плюсове и минуси. Знам, че слайдът е доста малък, заради това казвам, че вътре в пирамидата има плюсове и минуси, с което да ще приемем, че имаме информация с позитивен, характер и с негативен характер. Тоест, тя в момента не се разбира като такава. Това са причинно-следствени връзки на по-нататъчното усмотрение, как ние виждаме живота. Когато детето премине от 7 до 12 годишна възраст, преживява в алфа състоянието, в което всъщност се получава и първото отрязване на около 12 годишна възраст. Годините са условни, защото децата доста се развиват и самата еволюция не изисква да променяме тази информация, която даваме. Не доприемаме условно, че това е някъде около 12 годишна възраст, се случва едно рязко отрязване на този потенциал, който е мозъка, и се получават две основни системи в нашето тяло, които работят, което едното е подсъзнание, а другото е съзнанието, с което ние всъщност работим. В съзнанието се съдържат логики, разсъдъка, волята, вярата и всички тези неща, които вече сме обединили в себе си като личност. И навиците и моделите на поведение. Това е ортодоксален ум, в който все по-слабо и след по-слабо вече може да съществува промяна. Това е и действието, с което ние се опитваме в момента, докато преподаваме тези лекции, докато водиме курсове, че това нещо е напълно възможно, но за да се промени, това отнема време. Като в двете състояния на ума и тялото, в крайна сметка, когато вече сме минали 12 годишна възраст, ние съществуваме в бета състояние. Това е и времето, в което доста хора свързват този период с навлизането в пубертета. Всъщност това е отрязването и в един момент казват, той рязко се промени. Той не се промени. Той за първи път излъчва състоянието, естественото състояние, което той дълго време е творил в себе си. Изведнъж вие почвате да виждате личността. Ние виждаме личността, която се изгражда в детето от подрастващата към юношеска възраст. Това е момента, в който виждаме резките промени и това е поради простичката причина, че се отсичат буквално творческата, което е 5% общата зона за творение на мозъка и всички 95%. Тези всички плюсове и минуси, за които говориме, са в подсъзнанието и остават скрити за нас. Тези 95% тотално ние не регистрираме тяхното съществуване. Това е проблем, в който се получават в едни, ще заложа тук два фактора, просто е така ще ги вметна в лекцията, два фактора, които определят буквално нещата, към които ние се пристрастяваме в нашия свят. Първият социален фактор, това е състояние, в което родителите не са обучавали детето да изказва емоциите си. Не са говорили, не са обръщали внимание на емоциите. Може приблизително да приемем, че изследванията, даващи мнение за това е, че родителите, които не обръщат внимание на емоциите и не учат децата си на емоционален речник, тяхното поведение предимно е свързано с утвърждение, т.е. хладно поведение в детско-родителските взаимоотношения. И това ниско ниво на взаимоотношения, като разбиране в семейството, се явява един от
душевно-организационните процеси на бъдещето на тази личност. Или така наречения параметър, който дава възможността да се развие алекситимия. Това е чисто психологически параметър. Какво означава алекситимия? Отсъствие, лексис, думи, тимус, настроение, или отсъствие на думи, обясняващи тяхното настроение. Тоест, те нямат възможността да обяснят тяхното емоционално състояние. И от тук идват много големи дефекти и много често това е първият сблъсък и един от откоряващите фактори, който развива пристрастията. Пристрастието може да бъде всякакво. Не само към алкохол и наркотици, може да бъде пристрастие към болка, може да бъде пристрастие към любов, може да бъде пристрастие към всичко, което при нас е дупка, т.е. незапълнен емоционален статус. Третия фактор, който ще ползвам от многото, втория фактор, който ще ползвам от многото, е биологическия, така наречения юношески мозък. Това е определен период на развитие на подкоровите структури в мозъка, който започва началото на подрастващата възраст и завършва в ранна юношеска възраст. Случва се хиперинтензивно развитие на функциите на подкоровите структури в мозъка, което се нарича фективна буря. Епохата на бурна активност, а мозъчната кора все още не е завършена. В този период, когато максимално силно се развива подкорието, а кората още е незряла, възникват нормални, достатъчни за подрастващата възраст кризи. Поведенческите отношения, водещи до нови съждения, измерени на базата на плюсовете и минусите, за които съм ви показал в слайда. И инвестираме още информация, която е нефилтрирана и не знаем до какво ниво тя е правилна. Тоест, какво е нивото на нашето усещане, след като ние сме все още незавършен продукт като личност. Тук ще получим и един психобиологичен модел. Това е един слайд, който все още разработвам. Изцяло го приемете като за първи път, който приема, нали, своята реалност пред вашите очи. Това е психобиологичният модел на личността, който всъщност е идентичността, е сложен комплекс от темперамент и характер, с техните 7 основни настройки, които са, първото е 4, които влизат в системните навици, и другите са когнитивни настройки. Тези две поведения много отличават хората и в зависимост от тяхното поведение, защото това е динамична система, те постоянно се променят, постоянно събираме информация, постоянно я излъчваме към пространството, тези динамични системи постоянно си взаимодействат или противодействат, което изгражда и усещането ни за света около нас. Може да си снимате този слайд, той е много важен за всеки един от нас, защото той е фундамент на въобще и на обучението при нас в квантово съзнание, с което се разбира, че ние първо трябва да превъзмогнем темперамента въз основа на информация, въз основа на нови качества, които човек трябва да придобие, за да може да измени характера, който всъщност са когнитивни настройки, ново съзнателно планиране на личността с концептуални прозрения, които да надскочат чрез промяна в индивида, като обществено състояние и като вселенски, нали, трансценденталността, за която все повече и повече се говори, като вселенско осъзнаване къде всъщност аз се намирам в този свят и каква е моята мисия. Много често ще видите малко по-нататък, този слайд е развит и под друга форма. В крайна сметка, ние сме един продукт, който се организира за момента, ще разгледаме само трите основни системи на нашия мозък. Това е неврокортекса, лимбичния мозък и малкия мозък. Това е мислещ мозък, който преработва познанието и после ни кара да изживяваме наученото. Това е неврокортекса, с който постоянно вие в момента, докато слушате тази лекция, претрансформирате първо през неврокортекса тази информация. След това във вас се регистрират определени емоции, което е химикалите, които те ви помагат за това преживяване. И ако примерно то е добро, отговаря на вашите логики и интуиции в това събитие, то постепенно ще хвърли и съхранение във вашето подсъзнание, с което вие в някакъв момент ще промените, дори и да не е сега, трябва да преспите, може би ви трябва да се освободите напълно от стреса и напрежението във вас, за да се нагласят нови модели на поведение и разсъждение в подадените теми.
Трябва да разберем, че личността е динамична система с самостоятелни възникващи свойства. Това са ефектите, които едновременно отгоре надолу и отдолу нагоре работят и по някакъв начин организират личността. Въпросът е такъв, че ние твърде вероятно е всеки един от нас в самото начало, когато е започвал да работи със себе си, да няма тази базова информация. Много често хората тръгват предимно да работят с характера, когато не са определили поведението на темперамента. И това обърква много често пътищата на хората, които сега тръгват в така наречения път навътре. Съществува огромна база, с която човек трябва първо да поправи темперамента, за да може по-ясно да разбере кои са добрите качества на характера, от които да извлече познанието за негативните, за тези, които вече не му вършат работа. Но това е малко по-нататък. Как изглежда една паметова структура? Тя изглежда ето този неврон, в който се съдържат различни концепции, спомени, преживяване, умения, поведения, действия. Всяка една от тези структури, на тези неврони, организират малки пиксели или така нареченото участието в мрежата на общия образ. Тоест всеки един неврон, всяка една невронна връзка, снопове от неврони, които постоянно се активират заедно, взаимодействат заедно, те определят вашата реалност. Това са тези плюсове и минусове, за които говорим през цялото време. Оттам, познавайки, че всичко в нас има значение, започваме да разглеждаме какво е самоличността. Предимно самоличността, в която най-често срещаните поведения, които идват в моя кабинет или работят с мен в персонален план, това са хора, които предимно първо не знаят, първо структурират как изглеждат и най-често им се губи кой съм всъщност. Това е момента точно на това, което ви казах, хабитата, който е темперамента и характера. Това са двете основи, с които ние постоянно се представяме в нашия свят. И това определя личността. Много често хората се загубват в личността, в това как изглеждаме и забравят да подкрепят истината, кой съм аз във всъщност. Поради проста причина, че сме изгубили ключовия момент в началото и сме насадили минуси от съществен характер, които не обслужват възрастния индивид. Ние сме като амалгама от добри и лоши качества, но за да видим лошите, ни се налага да опознаем как изглеждат добрите. Иначе нямаме възможност да направим параметри, не може да направим правилно разбиране за нещата. Много често сте чували, че във вас е въпроса и отговора. Същото е. Защото ако във вас се възбужда въпрос, то във вас е и самия отговор. Винаги в материята съществуват и двете полярности на информацията. Въпросът е, че човек трудно се замисля, т.е. трудно се освобождава от себе си, от някои от конкретните личности, в която е влезнал, за да умозре това нещо, за да види, че самия отговор е вътре в него. Какви са ключовите фактори, които се игнорират при самото развитие на идентичността? Това са навиците, уменията, фактите и пропозициите, т.е. по какъв начин ние разглеждаме нашия свят, като предимно навиците са свързани с синаптичните връзки в мозъка, които са на ниво рационална осъзнатост. Пропозиционното е друга йерархична подредба на невроните, които са вътре логики и философски изследвания. И накрая остава интуицията, която е йерархична структура от съвсем друго ниво. Това вече се изгражда с времето. Това са независими модули с епизодичност на проявление. Интуитивни са с креативно, безалгоритмично действие и непредвидимо, или с една дума може да се опише като холограмно поведение. Това е различен вид функция, която ние трябва да доразвием. Това прави квантово съзнание. Затова говорим в тази посока, да разберем, че човека, за да изгради себе си, да премахне проблемите си, да разбере, да премахне тези дълбоко внедрени в нас минуси, трябва да надскочи себе си и това определя именно това.
че трябва да мине през интуициите, да разказва, всичко това да придобие някакъв личен характер, да самоосъзнае собствената си реалност чрез разказите, дори към себе си. Това, което разказва, да бъде преживяно, а не само персонално взето. Защото фактите и пропозициите, които говорихме, които са втората точка в този слайд, всъщност и при тях ползваме информация, от която не знаем какъв е сорса. И там ползваме информация, от която не знаем какъв е източника и много често отново залагаме на чужд опит, който го взимаме и го използваме и той отново пречи в третата ни част, третия стадий на развитието на идентичността. Тук ще видим някои ограничения. Тяхната загуба прави огромна бразда в душевната ни организация. Тази загуба на тези три възможности, които ние сме загубили в времето на нашето развитие, прави огромна бразда, която определя качествата, които прилагаме по двата варианта на творчество и изпълнение с умелост и увереност, а втората е оцеляване, изпълнено с плахост, неудобство и усещане за страх. Може да направите снимка, това са просто част от възможните дуални позиции, в които в едни сме по-силни, в други сме по-слаби. Предимно в тези, които сме по-слаби, независимо дали е в оцеляването, са по-силни развити в творчеството. Ако са по-силни развити в творческата зона, изчезва записа, който е заложен в линията на оцеляването. Искам да видите само първите две думички, че човек, когато мине през хомеостазата, той преодолява изцяло стреса. Той преодолява стреса, с който ще разберете в напредването на нашата лекция колко силно се отразява изцяло въз основа на това. А стресът е предимно продукт на тези минуси, за които до сега говорим. Така че в нас има и често срещани заблуди. Тези заблуди предимно парализират хората и много често объркват тяхното умозряване по пътя им, на тяхното задълбочаване, как аз да променя личността в себе си. Тези заблуди предимно са свързани с тези противоречия, като добро и лошо, правилно и грешно, дали има отрицателно и положително. Това са едни главоблъсканици, които през цялото време се опитват да прокарат себе си в социума, в средата, в която живеят. И по този начин преживяваме постоянно под модели на някакъв стрес. Този стрес все повече ни вкарва в серпентината на самия страх и оттам набавяме допълнително утежнение към личността, с която трябва да се справя в живота си и това, което и предстои за ежедневието тук и сега в дадените реалности. Много често хората не забелязват тези поведения, понеже са свикнали с тях. Още от ранните моменти на тяхното изграждане, затова и поставих следващия слайд с примери за ограничаващи действия, в които можем да се разпознаем. Повечето хора слушат лекциите ми, когато получат кохерентен дисбаланс, т.е. в себе си имат някакъв сблъсък, или усещането на самия темперамент в момента, който се усилва и тяхното утвърждение казва, че това не се отнася до тях. Затова с този слайд искам да припомня как най-лесно може да избегнем, нали, тази илюзия, че това не е част от нас. Заради това този слайд дава тези ограничаващи действия, които всяка една личност по един или друг начин, това са най-често срещаните, естествено има страшно много, които всъщност ние изживяваме в нашия живот чрез изява, без да осъзнаваме защо го правим. Най-често виждате, нали, мусенето, това, което хората не ни допада. Първо отхвърляме. Малко от хората достигат до момента да осъзнаят, да приемат, да се предадат, ще го кажа с друга дума, на тази нова информация, идваща към тях. Това е почти умение, което трябва да се придобие постепенно чрез осъзнаване на егото и неговото изключване, естествено, с времето. Чували сте много често как това
науките за егото, как нали, винаги това е от егото, това е от егото. Да, егото е неврофизиологията, която през цялото време променя статусите в нашите вибрации и това променя нашето отношение. Ето в момента, за да разберете как изглежда стрес, съм използвал този слайд, който е от технологията Veda Plus, в който виждаме 4 основни компонента. Единият, който е в това, тук в вашата лява страна, е детоксикиращия механизъм, който през цялото време отговаря за очистването на вашето тяло. Широката стойност за това да може как изглежда едно здраво тяло е между 75 и 100%. Естествено, когато има стрес, това прави ускоряване на изразходването на енергия. След малко по-нататъчните слайдове предстои да видите как изглежда това изразходване, което ето тук изразходва огромно количество енергия, което забързва метаболитните процеси на клетките, т.е. клетъчното деление се усилва, което изразходва всъщност биологичната ни енергия. Ето тук, което между нормите са до 2. И какво? Повишава оксидативния стрес или нивата на стрес, които вече минават в нивото от еустрес на дистрес. Еустрес е момента, когато всеки един организъм успява да се справи с стреса. Това е една огромна игра, ако мога така да се изразя, която сме влезли от самото раждане. Тук нормите, за да разберете, в този стълб са между 60 и 120 в широката норма на правилното поведение на човешкия организъм. Нали, за хората, които си казват, това са просто някакви графики, с които се опитате да не убедите, ще ви кажа, че тези простички графики са разработени в Центъра за космически изследвания и това е графиката, която показва възможността в състоянието на космонавтите и дали те са способни да излезнат или да не излезнат в космоса в състоянието, в открито пространство. Затова, ако мога да кажа така, като разберем как изглежда един стрес, което мога да ви кажа, това са около 20, ще ви излъжа, не, около 50% от хората, извинявайте, идват в това състояние. Това е състоянието, в което всъщност те са изгубили самообладание и много често, за да провокирам хората, аз им казвам, защото буквално в тяхната ефирна материя, тяхното тяло отделя различни хормони, различни видове миризми, които аз им казвам, дори бях принуден да кажа на една жена, ти миришиш на стрес. Това естествено е обиди и не даде възможността тя да опита да се справи със себе си. Постоянно преживяваме в състоянието на стрес и това е нещо, за което сега ще поговорим, като този модел просто добавяме ефирното поле, което по някакъв начин комуникира пряко с нашето биоенергийно поле и аурата. В тази електронна матрица постоянно се водят записки от средата около нас, Слънчевата система, галактиките, Млечния път, Вселената с една дума или да го кажем, да го наречем от целия космос. След като сме създадени от нея, логично всяко наше действие да бъде изпълнено в това пространство. Повечето от нас са чували за закона на привличането. Това е това е и следващото изречение, са малка част от неговото обяснение. Нашето подсъзнание кореспондира пряко с предварителните прогнози за реалността и всеки път е активно излъчва честотата, в която с времето убеждава постепенно сърцето. Получава се кохерентност между сърце и мозък, с което се получава така наречения електромагнитен сигнал и той през цялото време се излъчва в това поле, за което говорихме по-рано. Излъчвайки в това поле, ние през цялото време казваме на материята около нас какво мислим. И за хората, които знаят как изглежда процеса, нали, самия закон за привличането, разбират, че това, което излъчват, те това и предизвикат да им се случи. Естествено, това е подсъзнателен процес и ние много
почти никога не виждаме какво излъчваме. Знаете, ето сега, докато сте тук в момента, във вас се случват неща, които вие в момента обсъждате. Дали тази материя ви е достатъчна, дали имате нужда да чувате това, прекалено сложно ли е, прекалено лесно ли е, това вече съм го чувал. Това са именно тези мисли, които през цялото време реорганизират вашето пространство и на подсъзнателно ниво, там където не го чуваме, се случват допълнителни дисонанси, с които ние през цялото време излъчваме в пространство около нас това лъчение. Формулата е мисли, емоции, ефирно поле, което през цялото време кореспондира с тялото и живота и те са в един постоянен кръг. Това е един постоянен кръг, това е една огромна сфера, в която ние живеем. Освен, че живеем, ние сме и създатели на самата сфера. Това е като холограма, в която държи нашите атоми да се държат под конкретно състояние и да излъчват пространствена информация, която ние разбираме как аз изглеждам или какво срещу мен. Човека срещу мен изглежда така, защото информацията, която се съдържа в него, е с определена информация и трептене, с която ние осъзнаваме реалността пред нас. Със следващия слайд ще преминем и ще поразгледаме за мистичната прана, понеже много често хората не разбират какво е праната. Опитах да дам най-краткото обяснение, което мога да дам за хората, които не разбират, защото тази прана, тази енергия, тази комуникация, за която говорим, първо трябва да разберем, че тя има прана в нашето тяло има прана като енергия и прана като система. Праната като енергия е тази, която регулира, тази, която оживява всичко в нашия организъм, а праната като система, която е прана вата се води, система, тя контролира и организира тази енергия в тъканите, органите и системите, в които тя трябва да бъде и да дава този живот, този тон на поведение, който през цялото време ни дава възможността да живееме. Естествено, това е простичка. Всеки един от нас, ще си позволя просто да направя кратко отклонение за любопитните и да дам съвременна гледна точка на въпроса какво е прана или енергията. Всеки, който вземе учебник по химия, се сблъска с тази рисунка. Водороден атом. Един електрон, който може да се намира на различно ниво. При промяна на нивата на този електрон той отделя енергия и тази енергия може да бъде акумулирана от тялото. Има два потенциала. Един е ионизационен потенциал, енергия необходима за преодоляване на гравитацията на ядрото и електрически афинитет, енергия освободена при връщането на електрона към атома. Това нещо се случва през цялото време в нашия организъм и това дава живота, физиката, която дава живота на химията и биологията. Много е важно да разберем, че когато учиме в квантово съзнание, много често хората не разбират смисъла на това ние контролираме енергията в себе си. Да, ние контролираме всяко едно намерение в нас, всяка наша мисъл, енергията я следва. Затова, както и преди малко казахме, когато ние излъчиме мисъл подсъзнателна в пространството, енергията отвън също я следва. Тоест става като приказките за Аладин и вълшебната лампа. Много често го давам като пример. Аладин потъркал лампата и се появил джина отвътре и казал: вашето желание е заповед за мен. Тук може да се вземе мъдростта от приказките, която често ползваме, за да може да разберем какво са опитали хората да ни подскажат. Веда Пулс е технологията, с която се засичат процесите на тези две нива на прана и прана вата. Системата, регулираща енергията в тялото или нашата биофизична система, разпределяща енергията до всички клетки, тъкани и системи в тялото. Както и праната, която е живителният потенциал в организма, с който се излъчва под формата на биоенергийно поле. Ето ще видим тук в този слайд. Както ви казах, вата е основната конституция, с която кореспондира праната и тя е тук като пето стълбче или система, отделна система, която контролира всички останали системи, те да работят в правилна симбиоза. За да можем да разберем какво излъчва нашето тяло при такава работа, защото това е един процес, който нататък ще видим и случая, който съм добавил тук, е едно голямо изтощение на енергията в тялото. Вътрешните органи, определени вътрешни органи, отговарящи за метаболизма и за метаболитните процеси в тялото, тотално са изтощени и пренасочването на тази енергия от другите органи
започва да ги изтощава поетапно всички системи, които са свързани с тази система. И когато органите вече не успеят да отделят достатъчно енергия, това изяжда външното ни поле. Ето виждате тук едно поле, което в един по-добър порядък трябва да запълни поне средното поле, което е около него. Тази средна линия, която е мерителна единица за нормалност. Естествено, ако е по-широка, много често хората, които живеят повече близко до природата, с много по-голяма аура, защото техните биологични процеси са много по-жизнени и отделят. Естествено, това е самата аура и една добра декодировка на вътрешното състояние на човешкото тяло заради съпротивленията, които могат да се прочитат, че се получават във външните полета, но това е една друга наука, един друг процес, който малко по-нататък можем да разгледаме в някакъв друг вебинар. Как изглежда стреса? Ще се върнем още малко на стреса, защото тук е важно. Аз нарочно въртя около важните ключове и този ключ тук е много важен за вас. Трябва да разберем каква е алхимията на стреса. Много често ние не разбираме самоубийствения план, в който се включва в нас. В крайна сметка, ако познаваме из основи нашия противник, можем ясно да регламентираме как да се освободим от него и с какви инструменти можем да боравим за неговото осуетяване. Това е нещо като шахматна партия или пък просто спаринг на ринга. Давам просто примери там, където имате някакъв противник, с който трябва да се справите. Когато един боксер, когато един шахматист работи в опознаването на противника, той борави, за да види как той работи, за да може да наделее над него. Да може да постави правилното усилие, за да наделее в позицията на сблъсъка помежду им. В отговор на постоянен стрес в нас се включва каскада от механизми. Ако сме адаптирани към стреса, това се нарича еострес, както казахме по-рано. Много често хората задават въпроса дали стреса поврежда нашия организъм. Аз ще задам въпроса според вас. Стреса уврежда. Ако уврежда, дайте плюс. Ако не уврежда, дайте минус, за да разбера какво е вашето мнение, преди да продължим. Така. Добре. Ще разбера, че предимно разбирането, че стреса уврежда нашия организъм. Сега ще споделя мнение, което не е само мое, то е на академичните структури, които и аз следвам. Стреса, точно така, има относително. Стреса е като ваксина, прави ни силни, стига да е адекватен. Стреса не ни поврежда, ние сами се увреждаме. Стресът възниква, но трябва да се научим да отпускаме системите си в адекватно поведение. Точно така, винаги е в дозата. В адекватно поведение. Тук ще ви разкажа един момент, който съм го взел от природата и се надявам да ви даде точния параметър, какво се опитвам да ви кажа. Става въпрос за лъва и импалата. Лъва и импалата живеят в една среда, в която винаги риска стои на най-високо ниво и този риск винаги е на ниво живот. Лъва е на ниво живот, трябва да се храня, защото трябва да оцелея. Импалата предимно трябва да бягам, защото лъва ме гони. Какво се случва? Всички сте гледали National Geographic, как лъва огладнява, започва неговото изследване на средата, наблюдава къде е импалата и в един момент започва сблъсък между тях, което е една луда гонка. И след 5 минути, особено когато гонката е неуспешна, виждаме лъва, който просто сяда, започва да ближи лапите си и да се подготвя и остава в отдих, докато импалата отново след 5 минути е изключила механизмите си, защитните механизми на стреса и продължава да си пасе. Виждали сте го 100%. Вярвам, че всеки един от вас разбира това, което се опитвам да му кажа. Това е фундаменталната практика, като способ да направим това, което ние трябва да се проучим. Само, че тази практика, за да се проучим на този момент, т.е. в нас има механизми, които се включват и се изключват. Проблема в нас е, че ние държим този механизъм постоянно включен. Сега ще разберем как става това. И само ще вмъкна, че основният механизъм на включване и изключване като практика
на тези рефлекси за отпускане, всъщност ние използваме в квантово съзнание медитацията. Медитацията, която постепенно да изключва контролните системи като рефлекс на бързо отпускане, за да можем да постигнем нашето спокойствие сега, веднага. Защо се случва това? Защото масовият човек като цяло няма такава възможност. Той не може да реагира по този начин. В нас има две системи. Едната се казва стрес-реализираща система, другата е стрес-лимитираща система. Стрес-реализиращата система ни помага да се адаптираме към стреса, но тя самата ни поврежда, ако не успяваме да се освободим от стреса. Към стрес-реализиращата система съществуват други три групи системи. Симпатоадреналинова, глюкокортикоидна и соматотропна или соматотропен хормон, който е така наречен, добре познатия хормон на растежа. В норма тези три системи трябва за кратко да се включат и да се изключат след като се справят с стреса. Тук е и момента, в който се опитах да ви преподам с разказа за импалата и лъва. Симпатоадреналиновата система, тя стимулира образуването на енергия от глюкогона на черния дроб. Тя трябва да се включи за кратко и да даде енергия на организма, за да може да се справи с стреса и да се изключи. Но ако тя се включва и не се изключва, води до изтощение на организма и води до болестите на цивилизацията, едно от които е хипертонията. Много често хората идват, привидно нямат никакви проблеми, така поне разсъждават, но в тях стресът е твърде висок и казват, постоянно съм с високо кръвно налягане. Това е една от основните крачки, които заради това ви давам тези дълбочини да разберете какво се случва в нас на подсъзнателно ниво, без ние да имаме способността да го контролираме. Глюкокортикоидният хормон, или така наречения кортизол, в нормално състояние той стимулира масната обмяна, която дава голямо количество енергия. Глюкокортикоидите по принцип са класически имунодепресант. Затова при стрес човек боледува често. Какво значи имунодепресант? Притиска или отслабва имунната система. Затова в норма е добре да се изхвърля за кратко кортизол и след това трябва рязко да паднат нивото му в кръвното съдържание. Но ако се намира продължително на високо ниво, той предизвиква остри нарушения в масната обмяна и имунната депресия. Заради това много често хората, които забелязваме, че страдат от надебеляване, някакво странно дебеляване, казват, аз се храня малко, но постоянно пълнея. Нищо не ям, но постоянно пълнея. Това е момента, в който тази масна обмяна е супресирана, имунната система също и хората трупат. Буквално казват, сте чували, ям една ябълка и пак пълнея. Соматотропният хормон, той влияе на черния дроб, отделя инсулиноподобни фактори на растежа, които предизвикат инсулиновата резистентност. Затова едно от най-разпространените заболявания на нашето време е метаболитният синдром, за който ще стане в края на нашата лекция дума, за да можем да видим заболяването на 21 век, как е обхванало всичко, а никой не говори за него. След като познаваме тази каскада в човека, човек се задава въпроса как може да се справим? Как можем да се справим с това? И заради това тук, след като знаем четирите стълба, за които говорихме, в системните навици, които са в системно стабилно състояние А, което е тук в нашия слайд, което са така наречените пасивното избягване на вреда, стимулиращо активиране, търсене на новото, социалната привързаност, зависимост от награда. Ние контактуваме с някого, за да можем да получим нещо. Частичната подкрепа, това е устойчивост. Това е състояние, което е перспектива и състоянието което определя нашето състояние на благосъстоянието. Какво ние получаваме в нашия свят? Това е така наречена хабитат. Ограничено, предимно работещо през негативните емоции. Когато работим с квантово съзнание и образователния проект за трансперсонално израстване, ние даваме способ, ние даваме инструменти, с които да се разшири съзнанието, което активира енергията, прилага
умението в човека да намери в себе си творческия потенциал, да създаде неговия житейски прочит, нов житейски проект и постепенно с практиката да прескочи тази линия и да прехвърли в състоянието Б, което виждаме на този слайд, което е с огромно освобождение на енергия, защото енергията, която е използвана в базисните структури в тази първа зона, вече е освободена, защото нашия хабитат не се занимава с тези банални проблеми. И тази енергия, която през цялото време сме изразходвали в преживяването на стреса, може да се използва за повишаването на човешкия капацитет и съзнание. Тоест, това е нивото, в което, както казахме по-рано, когнитивните настройки, които са индивидуалното самоуправление, тук човека взема сам решение, вече съзнателно, без да остава някой друг да кара неговия кораб, и общественото усещане за сътрудничество между хората, или така нареченото единство помежду хората, и трансценденталното усещане. Т.е. аз съм частица, аз съм атом в общата вселена, когато жужжа, Вселената се тресе. Чували сте, може би, ако не сте чували, във физиката има такава крилата фаза, когато атома трепери, Вселената се тресе. След като ние сме частица от този космос и треперим винаги по този начин, за който говориме, под стрес, ние през цялото време предизвикваме Вселената или света около нас да представя такива реалности. Та дори би били и те и добри, ние нямаме възможността да ги разпознаем като такива. За развитие на тези когнитивни настройки като есенция на лечението и като основен способ в класовете на образователния проект Планово съзнание, ние използваме именно интегративния метод или смесен подход, за да могат всички тези системи да бъдат активни едновременно, за които говорихме до сега. И да причинят вътрешната промяна в индивида посредством самообучение и практика на систематизирана практика от последователни медитативни практики, които изглобяват всеки един от 7-те модела, съдържащи се в системите и когнитивните навици на изграждащи личността. Тук не става просто да седнете и да медитирате. Много често хората кажат, аз ходя да медитирам. Аз по време на практика на йога медитирам. Да, така е. Навсякъде има медитация, всеки може да стигне до нивото на някакъв вид отпускане, но много често хората не осъзнават това, че има дълбочини и тези дълбочини провокират промяната на личността в именно този хабитат и в тази когнитивна настройка, да може да се промени. И понеже знаем хабитата, които са системните навици и когнитивните настройки работят постоянно в симбиоза, ние се опитваме да внесем промяна и медитациите изискват определена систематизация, за да може да се получи тази промяна, да може да интегрираме. Много често хората, които все повече и повече повишават нивото си на работа със себе си, разбират няколко основни неща. Основните неща, едното е материята е енергия, кондензирана в нисковибрационни вълни, т.е. всички ние сме нисковибрационни вълни. Всички ние сме едно съзнание, изживяващо себе си като субективно, т.е. ние никога не знаем какво на всъщността си сме. Нашето въображение се изключва от тази мираж, след като установим истинската си същност, т.е. ние трябва да минем през нивото на трансценденталността, за да можем да усетим какво всъщност сме. Няма такова нещо като смърт. Живота е просто сън, в който ние сме представа за самите себе си. Тоест, ако познавате физиката правилно, енергия в природата никога не се губи. Тя само преминава от състояние в състояние. Същото е с нашия дух, с тази холограмна матрица, която ние сме. Ние трябва да осъзнаем тази дълбочина и все повече и повече да се откъснем от дуалността на страха, то дори от самата смърт. Защото повечето учения, дори има специални учения в будизма, които учат как да не се страхуваме от смъртта, защото страха от смъртта е един от базовите страхове, които стоят постоянно и каканижат в нашето подсъзнание. Много често това е свързано с дете, което е видяло или е било на погребение, или е присъствало на смъртен акт, на изпращане на такъв човек.
и то започва да се свързва с това, че това е раздяла. Тази раздяла трябва да бъде изчупена. Заради това в нашия поток ние ще разгледаме какво всъщност представлява невропластичността. Това са нервни клетки, които се активират заедно и се свързват заедно. Нервни клетки, които се активират и правят различни асоциативни анализи за реалността. Използвайки интегралната система в квантово съзнание, ние моделираме нашите подсъзнателни и усвояваме способността да манипулираме фактора на невронния растеж, който е в основния ключ на промяната в човека. Това са специални процеси, през които различните медитации провеждат кохерентно състояние на вълните в нашия мозък. Виждате некохерентната вълна как изглежда като кружка. Дал съм ги просто двете светлини, за да може да се разбере едното, че обединява две и повече вълни в една обща структура, а некохерентното състояние е просто разпръскване. Това, което през цялото време в бета състоянието на нашия мозък правим. Ние през цялото време се разхищаваме, разпръскваме се, не успяваме да се фокусираме. Заради това да приемем това като ключ, и да разберем, че ние в нас трябва да въведем коренна промяна в поведението на мозъчната вълна, за да стигнем дълбоките модели на нашето подсъзнание. Естествено, разглеждаме емпатичния нерв, с който човек или така наречения огледален неврон, с който да разбираме разликата между вътрешно и външно пространство. Всичко, което ни заобгражда и преживяваме в нашия процес, всъщност е наш вътрешен процес. Много често, когато кажа, разберете, няма нищо външно, всичко е вътрешен процес, хората твърде много се дестабилизират във вярата си в това, защото очакват всичко да се случва отвън, защото възприятието чрез този емпатичен неврон или огледален неврон, всъщност е, че всичко идва отвън навътре и няма способността да се фокусират и да погледнат, че всъщност аз съм този, който на подсъзнателно ниво излъчвам нещо или пък конкретизирам конкретния човек пред себе си въз основа на познанията навътре, които имам в себе си. Как можеш да опознаваш другия човек, след като ти не познаваш себе си? Никой не познава себе си. Ние просто само се опитваме по някакъв начин да анализираме до каква степен може да се справим, но истинската дълбочина изисква време. Така че премахването на тази заблуда дава много голямо спокойствие и възможност тази ретроспективна рационализация, мозъка да се извини пред себе си. Мозъка обича да замазва следите след себе си, когато постъпва неадекватно в средата. Той се опитва да каже, да, ето, той беше такъв, заради това така ми се случи на мен. И всъщност това е ретроспективна рационализация. В крайна сметка в тази ситуация, в която той е бил такъв и това се случва на мен, аз бях там, но не съм бил осъзнат в реалността си, за да кажа, това мога да го преживея, мога и да не го преживея. Тоест избора винаги е в нас и когато сме решили да го преживеем и то води до негативна причинно-следствена връзка в нас, ние се отказваме от това събитие и мозъка, ако особено ни стане много тежко, много често човек се чувства тежко, има някакво усещане за вина, за несправяне в дадената ситуация, много често той се замисля върху това, защо аз така постъпих. Тази черта по принцип не съществува в мен. И в процеса на приспиване, в процеса на някакво омайване, в процеса на ползване на някакъв алкохол, приятна храна, мозъка постепенно изтрива и рационализира, започва да прави нови невронни връзки, с които той в един момент да извинява пред самите себе си за дадената връзка и много често се случва така. Така е трябвало да стане. Всъщност, да, това е едно добро обяснение, когато се работи с природата около нас, но много често предимно става така, защото ние казваме, че така трябва. Тук е идеята, че ние не можем да угодим на себе си. Така че, за да разберем, тук става въпрос единствено и само за дълбочина на себенаблюдението. Това себенаблюдение всъщност ни дава повод да постепенно да разархивираме нашето подсъзнание. Постепенно. Нищо не става наведнъж. Ако мозъка изведнъж ви предостави всички подсъзнателни, подкорови процеси, ние буквално ще блокираме. Той няма да може да вземе решение и ние ще останем замръзнали. Може би при хора, които са с по-слаба психика, биха припаднали дори. Затова това нещо се случва поетапно. То е като лук,
който постоянно белиме и постоянно плачеме, защото виждаме черти в себе си, които сме предполагали, че не съществуват в нас. Нали? За това говорихме. Първо разпознаваме добрите черти, за да можем да разпознаем негативното в нас. Иначе нямаме паралел на сравнение. Изгубва се в нас модела да разберем кое е добро и кое е лошо. Естествено, тази етика, тази култура, морал, бих го нарекал, в някакъв момент ние сме го изгубили доста отдавна и за това трябва по някакъв начин да подобрим себе си, като се вслушваме повече в малко по-правилните науки. В момента пазара в България и въобще в света е толкова залят от възможности човек да поправи себе си и поглеждайки нашия спектър, как ние разбираме света, ние всъщност имаме много малък спектър на развитие и осъзнаване на реалността. Ето този слайд просто ви дава тази възможност да разберете какъв е малкият спектър, в който ние можем да видим. И какви са другите спектри, които през цялото време комуникират с нас. Тези спектри, независимо, че за нас са невидими, те стоят постоянно в пространството и провокират нашето тяло да реагира физично, химично и биологично. Затова нивата на медитация са важни за всеки един от нас, за да можем да преработим всяко едно ниво в нас. Тоест хабитата, стигайки до интелигентност и его буквално, трябва да бъде прекроен и може би преустановен в някои негови черти, т.е. да бъдат спрени някои негови прояви, а други поне намалени, за да може подсъзнателният ум да стане по-отворен за нас. Подсъзнателно да стане и за да може да осъзнаем чрез душевното си състояние къде всъщност се намираме ние. Когато всичко това, което казах до момента, ето давам ви един превод на Смарагдената плоча, която е 36 години преди Христа. Всичко, което ви казах до този момент, е написан само в този текст. Може само да си снимате слайда и да видите, че това ниво е умението на майсторството или така наречените майсторски практики, човек да промени в себе си състоянието на мислене, да го премени в състояние на вибрация и тази вибрация да бъде насочена в определена пространствена материя в нас или извън пространствена материя извън нас. Чували сте за лечение от разстояние, с което ние подобряваме средата. Защото знаеме как да компенсираме или да интегрираме информация в пространството и в себе си чрез промяна на честотата, а не чрез промяната на мисленето. Вижте, тук има две. Това е кохерентно и некохерентно състояние. Тук е идеята да научим себе си като рефлекс да минаваме през кохерентността, през нивото на вибрацията. Това може би все още хората не могат добре да го анализират и да го разберат. Надявам се да сте снимали този слайд. Той е само за да конкретизира пътеката, в която ние преминаваме през различните функции на мозъчните вълни, с които ние влизаме в подсъзнанието. Както казахме, от бета постепенно влизаме в медитация, преминаваме през нивото на алфа и постепенно подбуждаме усета на тук и сега през алфа, тета и делта нивата. Тези три нива, алфа, тета и делта, са креативни нива. Това е място, в което ние можем да работиме креативно. Тоест, ние това нещо да го развиеме, да използваме това и като рефлекса за тук и сега в ежедневието. По този начин разказа за импалата и за лъва да стане вашия разказ. Днес минах през работен си процес, върнах се и се върнах изпълнен с енергия и способността да се справя с допълнителните семейни задачи. Много често виждаме, човека се прибира, дига краката и не успява да се справи с себе си, защото всичко, което е дал, е било в работния процес. Така че дирижирането на този синхрон е много важен за нашата промяна. Все повече и повече, предполагам, схващате идеята, че основният проблем на всички причинно-следствени връзки в нас, основният проблем на нашите заболявания, на нашите проблеми в живота са предимно от творческото ни подсъзнание, което през цялото време интегрира вълни в пространството и дава привличане на това нещо. Тоест ние сами сме си самопричината на всичко. Заради това тази промяна става, като тук е описан майсторския процес. Разберете ме, много често казват, гледам през цялото време интернет
залят с идеята на майсторски класове, някой нещо ви научава майсторски, за без пари или за много голямо количество пари. Да, винаги е така. Знанието, след като аз съм инвестирал много дълго време, знание, разбиране, за да мога тази информация да бъде интегрирана в мен като знание и след това преработена в познание, за да може да бъде осмислена и разказана. Буквално разказвам в момента вътрешния си усет навън, за да може чрез гледната ми точка да подстрека, да поощря и да въвлека в вълнението и във въображението хората, за да могат да надскочат себе си, защото съм видял какви са позитивните причинно-следствени връзки за себе си. Ето това е етап на медитация, с което може да си го снимате, няма да се спирам на него. Това е процес, който е твърде дълъг и изисква много време, за което да ви го обяснявам. Заради това тези етапи съдържат в себе си само крайното ниво на обучение, което квантово съзнание дава в нас. Защо имаме нужда от самата медитация? Това е защото тя предизвика тотално възможност да променим хабитата в себе си и за да разпознаваме тези неща, ние трябва да развиваме различни умения, които да ни дадат галантен нов подход и усещане за промяна в живота. Всеки един от горе посочените неврокортекс, среден мозък, малък мозък е свързан с определени умения. Тези умения, просто с този слайд показвам основните механизми, които се ползват като инструменти в нашите класове, които развиват висока етика, морални качества, които изгубихме през последните 20 години. Аз все повече и повече, понеже работя с доста възрастни хора, при мен статуса на крайни клиенти са някой път 76-78 годишни хора, аз виждам какъв е морала, етиката и усещането за живот в тези хора. Предимно крайно религиозни, такава е била средата тяхната, гонени или не гонени от комунизма, те са имали възможността да вярват в нещо и всички тези качества, които виждате тук развити като индивид, те ги притежават. И много малко им трябва тласък те да променят даденото си умосъзрение или да кажат: Еврика, това цял живот го мислих, но не ми позволяваше, кохерентният ми сблъсък, вътрешното ми блокажи не ми позволяха да го погледна и от тази гледна точка. Всъщност, в квантово съзнание ние не променяме хората като идея да им дадем в някаква вяра. Не, ние просто се опитаме да провокираме хората да го разгледат и от други гледни точки. Това, което в този слайд ще видите, са какво всъщност още е част от ограниченията на самото статукво човешки тел. Какви са параметрите на тялото и какви могат да бъдат, в кои системи още дава отклоненията на стреса. Какви са стресовите ситуации? Разбрахме, че конституциите в нас са 3 основни, 4 с един смесен тип, които са нервна, ендокринна и имунна система. Тези системи се контролират и постоянно се изменят въз основа само на простичкото нещо, което преживяваме 4 пъти в годината. Пролет, лято, есен и зима. Какви са активностите на космоса? Ще дам само няколко, без да се спираме на всичко. Слънчев вятър, геомагнитни бури, рентгенови лъчи, частици, които постоянно бомбардират земната повърхност. Това нещо преминава през нас и ние го усещаме някакъв път дори като топлина от слънцето. Енергийните същества, които всъщност съществуват, независимо, че хората все още не им се вярват духовността или въобще древните духовни практики са знаели за тази за тези метафизични стойности в енергията. Това е същества с някакви характеристики, информации или така наречените информационни вируси, така наречените мафльоци или енергийни ларви, които през цялото време ние си ги прехвърляме. Ние си ги прехвърляме, докато мислиме един за друг. В момента аз съм негативен. Давам просто пример. И отивам при човек, който винаги ме е подстрекал да се чувствам добре. Това са предимно лъчезарни, усмихнати хора, които са весели и отворени за връзка с вас. Когато това се случи, с мен в случая, когато това се случи, аз отивам, разказвам му моето психоемоционална холограма, която съдържа много от тези напрежения, включително и от тези енергийни същества. Той, когато се отвори към разбирането, ги поема. Заради това има различни психокинетични практики, с които човек, който работи като специалист, работещ с хора, би трябвало да притежаваме умения, с които да пазиме себе си, защото много често
учения или доктора, или въобще човека, който се занимава с хора в някакъв вид услуги, той приема информацията от външните полета, които постоянно нахлуват до него. Заради това придобиването на нови умения води до напълно, или как да го кажа, за допълнително интегриране на взаимовръзки, които да доведат до промяна в нашата информация, убеждения и знания, с които ние през цялото време боравим и да не позволяваме тези неща, които през цялото време ни бомбардират, тези неща, които през цялото време провокират нашите минуси да излизат на повърхността, да се променят. Ето заради това, в един момент, когато ние да се предполага, че сме изменили нашите информация, убеждения и знания, нашите мисли започват да провокират нови мисли, нови емоции. Тези емоции изцяло излъчват друга материя в ефирното поле посредством малкия мозък или подсъзнателния мозък и сърцето, което повлиява позитивно на нашето тяло и се отразява като линия на живот. Тоест ние по този начин, чрез промяната само на тези информация, убеждения и знания, даваме нов тласък да излезнем от досегашните негативни причинно-следствени връзки, с които през цялото време сме разполагали от незнайно от кога. Много често е незнайно от кога. Ние никога не се сещаме за това кое кога е дошло. Много често казвате, това е свързано с майка ми, това е свързано с баща ми. Чували сте ги? Много ясно. Това е нещо, което аз самия съм забелязвал много пъти. Коя черта откъде е дошла и с коя черта по какъв начин трябва да работя, за да мога да я улекотя или да я променя. Защото тя никога не се променя рязко. Всичко това, което ви го говоря в момента, е свързано с практика. Никой да не си мисли, надявам се, че никой не си мисли, че просто докато чете книги, стои вкъщи в удобна полза, нещата ще се променят само себе си. Не, практиката е, медитацията разширява съзнанието, дава възможността за нови формули, поведения, информация, убеждения и знания, с които ние постепенно интегрираме чрез познаването на взаимодействието с средата. Тоест, ние взаимодействаме с средата и наместваме по нов начин себе си. Медитацията има много форми, има много формули, работещи системно, създадени учения, винаги е имало скрити учения. Но през 21 век за нас тези скрити неща стават все повече и повече разобличими. Все повече имаме възможността да виждаме тялото отвътре в реално време и да разбираме нивата на взаимодействие върху организма и тяхната акуратност. И в тези неща, които в момента ни обуславят съзнание, творчество, като съзнание и подсъзнание. Медитацията е просто моста, по който трябва да го изградим. Разберете, че заради това са системи от медитации, за да изградим моста, за да влезнем в подсъзнанието, за да променим хабитата. Това са моделите, с които се опитаме да работиме и да ги променим. Във всеки втори човек на възраст над 45 години се проявява така наречения метаболитен синдром. Това е склонност към хипертония, наднормено тегло, повишен холестерин и холестерол и триглицериди, инсулинова резистентност или диабет. Това е основният, как да го кажа, квартет, основният, който всъщност обуславя пандемията на 21 век. Взел съм специално за нашия случай, за тази лекция, метаболитния синдром, защото ние буквално не осъзнаваме. В момента ни заливат всякаква информация, която през цялото време ни вкарва в различни административни зони на нашия мозък, с които даваме нашето съгласие или отрицание. И забравяме именно тази компонента от тези стимули, които говорихме, които предизвикват стреса, които са постоянни. Ние всъщност изпитваме стреса, защото сме живи. Защото постоянно сме в среда, в която ние комуникираме с тази среда и се опитваме регламентирано да се справим. Заради това стреса има дози, както вие сами казахте, дози, които са регламентирани да се справим, така наречения еустрес, и да не позволяваме влизането в дистрес. Този, който ни усъкътява, този, който ни отнема, той буквално ни разболява. Този опасен квартет, за който говорим, е нещото, което прави и постоянно се стимулира от допълнителни
постоянни явления, които ползваме в живота си. Тук ви давам примера за хранителната индустрия, за медийната индустрия, както и икономическата и политическия хаос, който през цялото време се състои, независимо, че те са под някакви други имена, това пак е индустрия. Знайно или знайно за нас, всички са обвързани в една огромна корпорация, която обслужват само собствените си интереси и ние като хора, живеещи в този свят, през цялото време влизаме в състояние на някакъв вид докосване до тази реалност. Докосването до тази реалност през цялото време предизвиква в нас стрес. Тук ще подчертая няколко съвета, с които ние много често се опитваме да се справим с болестта на 21 век. Медитацията разбрахме. Това е част, с която да променим вътрешното си разбиране, за да можем по-малко да откликваме на тези дразнители, на тази пандемия, която през цялото време се случва по всякакъв начин. Информативен хаос и всичко останало, което се случва около нас. За съжаление, ние живеем в 21 век, който е с най-много информация, а всъщност твърде многото информация, за която толкова много страдахме в някакъв момент, говоря го през призмата на моя живот, в момента ни води до дезинформираност. И това се получава, това всъщност е и кризата на съзнанието, което преживява цялото човечество. Че не успява да подреди пъзела по начина, по който да му даде лекотата за усещането свят. А всъщност той през цялото време живее в някаква тегоба, аз да се справя днес с днешния ден, с днешните наболяли процеси и проблеми. Да, всички продават щастие, пари, успех, лидерство. Всичко това е много хубаво, но за да постигнеш всички тези неща, то започва чрез вътрешната промяна. Тя изисква не това да станеш лидер, а първо да осъзнаеш себе си и след това да потърсиш в себе си лидерските си качества. Тоест има етапи, в които коучинга и въобще тези новите учения, които в момента са нахлули навсякъде, те не взимат параметрите личността пред мен, която е дали достатъчно добре познава механизмите, която я правят тази личност. Заради това в квантово съзнание ние започваме от осъзнаването на основните фундаментални креативни блокове на личността, която човек, когато разпознае матрицата в себе си, започва да разпознава как тази матрица комуникира със средата. И тогава виждаме, че ние излъчваме нещо, което не искаме да бъдем и го променяме. Но това става бавно. Пак ви го казвам. Става просто само за практика. Практика първоначално системна, до развитие на определени навици, на определени видове реакции, на определени видове, ще го кажа, инстинкти и рефлекси. И след като ги усвоите, следващото ниво на обучение ви дава развитието на това, което до сега сте. И следващото ниво е обучението на това, до което сте. Това са стъпаловидно, системно обучение, с което човек развива себе си. Тук ще ви дам 4 стъпки, с които ние като холистици, хората, които са специалисти, работят и боравят и дават възможността да се разбере по какъв начин може да се лекува човек. През призмата на Веда Плюс тези неща стават много лесни. Затова ще споделя как ние разбиваме горе-долу едно лечение в хората, за да може вие сами също да си го приложите. 100% внимание, което вие не забелязвате, но отдавате всеки ден, това са 100% разбиране как аз се държа към тялото си, то да се чувства добре. Това може да е 100% внимание, независимо, че за вас е станало вече като несъзнателно, т.е. както карането на кола. Никога не мислите как сменяте скорости, как въртите волана, кога давате мигаж за ляв и десен завой. Същото е станало и с тези 100%. Те са се стопили. Заради това е хубаво да регламентирате ново поведение, в което да разделите тези 100% на 4 по 25%. Първите 25% са правилност на живот. Кога лягате, кога ставате, какъв ви е, дали медитирате, дали правите йога, дали спортувате, нещата, обращението си към живота, как аз се чувствам в това. Най-вече трябва да знаете имунната система, праната, за която говорихме, прана вата, това е системата, която отговаря за енергията, и имунната ви система също, основният контрол е там, който минава през сърцето, има нужда от почивка. Канала на сърцето е най-благоприятен да бъде възстановяван със сън от 11 до 1 часа. Естествено, това е през нощта, заради това ранното лягане,
води до здраво усещане за живота и бърза рехабилитация на здравето и на вашата вътрешна организация само чрез съня. Вижте колко е простичко. Просто съня да започне от 11 часа. Много често аз прегарам, защото работя и в различни часови зони, работя с огромни обеми информация и някой път ми се налага да си лягам в 2. Повярвайте си, лягал съм и в 6 сутринта, с 4 часа сън и отново продължавам да работя, защото някои проекти изискват огромно количество натрупана информация, която трябва да се синтезира и правилно да се осмисли по какъв начин. Но и аз изгубвам също собственото си статукво, къде се намирам. 3, 5, 10 дена, завръщам всичко от 11 лягането и цялата рехабилитация се усеща през мен. Естествено, правя дихателни практики, медитирам и най-вече за бързо алкализиране на тялото, аз се къпя с студен душ. Не ползвам топла вода, която студена вода, буквално студения душ прави съвсем други усещания за тялото и го превключва да работи на съвсем други нива, с което тялото много бързо се справя с всички застойни процеси в себе си. Киселеността се превръща в алкалност и много други процеси, които няма да спираме. Това ще бъде, може би, в някакъв друг вебинар. Правилното хранене, какво консумираме. Стреса, постоянното въвеждане на храни с неестествен характер. Алкохола, всяка сутрин много хора пият, в големия град забелязах, хората пият много алкохол. 2 бири, не само една бира или каквото и да било, след всяка една доза алкохол, вие сутринта се събуждате или въобще човека, който консумира каквато и да било доза алкохол, се събужда с алкохолен гастрит. Това значи, че постоянно се променя вътрешната му среда, така наречената микробиота, която през цялото време се нарушава и тя трябва да бъде подобрена с. Тук ви давам едно предложение на Веда Биотик, което вече е на пазара в България в момента като представяне за България в мое лице, с което ние се опитаме да дадем новата формула на мултисимбиотика, който дава съвсем друго разбиране в симбиотиците и в пробиотиците и симбиотиците въобще, в които са на нашето време. Това е нов продукт, който в момента е излезнал буквално е топъл от академичните среди на Русия, който дава ново виждане с много огромен потенциал с академичните, да ги наречем, бактерии, които дават ново образование на вътрешната ни среда. И когато вътрешната среда, този малък мозък, този втори мозък, нашите черва, които през цялото време правят различни комуникации с нашия мозък, така наречения, нали, по късата писта пращат информация през гръбначния стълб, информация какво искаме да преживеем, какво трябва да се храним, какво ни е нужно и много често тези навици трябва да се променят. Заради това симбиотика, който тук ви давам пример Веда Биотика, е този, който ще актуализира информацията във вашата микробиологична среда и ще подобри усета ви дори за живота. Аз ще ви кажа, аз го ползвам от сега сме по 8-10 месец. От 10 месеца аз не съм спирал, защото една добра детоксикация, така ли иначе, между 6 месеца и една година. Това повлия дори и в усещането ми в мозъка. Аз го забелязах, че в мен напреженията, аз съм доста импулсивен. Виждате, аз съм човек, в който в мен има доста огън, т.е. химията ми е по-силна, или така наречената пита, нали, конституция, аз съм по-експанзивен и малко дори бих казал агресивен с времето, когато познавам собственото си същество. Но с времето, нали, на практики, това е нещо, което беше част от моя път, за да се справя с този хълкомания в моята глава, така го наричам. Нали, да излиза един агресивен човек, който прави много луди неща и след това се чуди как да се извини пред себе си за това нещо. Това беше преди много години, с които аз заради това и тръгнах в тази пътека, много от малък. Буквално аз от 16 годишен започнах да изучавам соколечението, лечението с различни билки, т.е. тогава нямаше много книги. Ние живяхме във време от преход от комунизъм към така наречената демокрация. Тогава хората, които са на по-голяма възраст, знаят, че информацията беше много малка, но пък за сметка на това беше много стойностна. Заради това идеята на това, което искам да кажа, че в мен промяната е под наблюдение много отдавна, заради това мога да ви кажа, че това е нещо, което наистина регламентирано аз усетих. Това беше, да, и апокривна. Това е нещо, което аз взех решение лично да се занимавам с него, защото видях новите измерения за работа с микробиотата в такова. Другите 25% това са правилните хранителни добавки. Това е
билките, които дават живот. Човек трябва да избира билките, които са правилни спрямо неговата конституция, да му дадат живот, които възраждат в него всичко да живее в симбиоза. Другите 25% са масаж на жизнените точки като цяло. Може да бъде само масаж. Знаете, има вече страшно много нови системи, които човек сам може да аз имам доста видеа в тази посока, които все още не са сложени в реално време да се гледат, защото се чуем как да го подредиме точно. Това дава и подреждането. Всички тези 4 по 25% дават подреждането, правилното отношение между 5 елемента – въздух, огън, вода, земя и етер, да създадат правилното хранително съдържание, т.е. плазмата, качества, като активност на организма, които създават индивидуалното поведение, резервите и кинетиката в организма. Затова в следващите слайдове само ще ви нахвърля някои неща, с които искам да видите няколко модела на поведение на тялото. Total Power, това е тоталната енергия в тялото, която в момента се случва и какво може да ни даде. Тук широкият диапазон е между 1000 и 4000, като правилният диапазон е между 1500 и 3000. Виждате тук, което е липса и тотално на енергия в човека, защото нервната система, което е синьото, използва целият ресурс в препредаване на вътрешни импулси и няма възможността да се справя да отдели внимание върху, както виждате, химичните и биологични процеси. Това дава много силен отклик. Това са хора, които предимно с това ниво на енергия при тях вече генът, заложените болестни процеси, придобити или заложени, защото придобити са тези, които са от средата, са вече включени и той работи автоимунно срещу себе си. Той се самоизяжда. Това е същия слайд, който ви показах по-рано. Детоксикиращия механизъм е на 40%, което значи, че тялото не може да се справи. Адаптацията на енергията е и в преразход, оттам идва бързо биологично стареене, за това остаряваме, защото стресът ни постоянно изяжда енергията, в която ни държи в така нареченото младо, будно състояние на съзнанието и виждаме най-високото ниво на дистрес, който може да бъде. Това е тяло, което вече не може да се справи със себе си. То няма вече възможността да погледне отвъд призмата на това аз мога да се справя с себе си. Ти просто вече дори приемаш до така степен регламентирано състояние, аз съм това. Много често хората казват аз съм това. И аз викам да. Разбирам, че ти вече си приел, че ти си това, но всъщност има много повече, което може да дадеш за себе си. И тогава е трудно да се разбере. Тук може да видим и как системите са в абсолютен дисбаланс. Виждаме нервната система, която е повишена. По-рано ви го показах на слайда с син цвят, който е супер повишена и компрометира слабото комуникация между химия и биология. Т.е. тялото вече е изгубило способността си с локално хормоналните си процеси да организира вътрешната процеса на всеки един орган. Тук, без да влизаме в много големи обяснения, само ще видите, че всичко, което е извън тази черта и под тази черта, всъщност са системите, които са вече извън баланс. Т.е. те регламентирано работят или в изтощение, или в пренапрежение. Това са системите, с които работиме в нашето тяло, за да можем да поправиме общия статус в трите основни системи, които го регламентират неговото здраве. Тук виждаме 7 системи извън баланс. Виждаме жълт цвят. Всичко, което е в жълт цвят, са 12-те канала по китайската медицина или така наречените меридиани. Това са свързани меридиани с нашите органи. През цялото време жълтата енергия показва, че тук има изтощение на енергия. Те са на тотален енергиен минимум. Тоест ние трябва да ги подсилиме да се справят с вътрешния си процес, вътрешния проблем, който се опитва да се справят. Виждаме енергията, която е в пренапрежение. Виждаме елементите земя. Нали? Това са твърдите частици в нашето тяло, които не успяват да влезнат в потока, да се внижат, химията правилно да се раздели и да ги вкара чрез водата в тъканите. Всичко това е затруднено, което значи, че може да има дори и раздуване на тъканите. Раздуване на вътрешните тъкани, което води вече дори до малформации. Едно от нещата за появата също на рака е именно това. Малформациите, които постепенно
тъканите започват да агресивно да отговарят на това, че ние не им даваме възможността да се справим с това. Виждаме, че имаме възпаление в кръвта, което дава възможността да виждаме, че има възпаление и в нервната тъкан. И високо образуване на масна тъкан, което значи, че човека е пълен. Не съм ви дал умишлено имената на пациента, на клиента, извинявайте, за да може, нали, да запазим неговата анонимност. Ендокринната система, тук виждаме като чакри, но това е ендокринният отговор на цялото това смущение. Органите в средата на човешко, които се справят с храносмилателната система, са изтощени. Органите, които се справят с тяхното разграждане на елементите, са в пренапрежение, не успяват да се справят. Сърцето страда, откъдето идва всъщност невъзможността на тялото да контролира. Тоест, електролитен баланс е нарушен и сърцето и белите дробове страдат. Ако следващия слайд ще ни го покаже това, белите дробове, ето ги, тук, което е на 19%, тънките черва, за което казахме, и сърцето. Белите дробове и сърцето отговарят за надзора върху кръвта и на съдържанието на сол, на електролитен баланс в самия организъм. И когато това страда, ние получаваме хипертонията, т.е. сърцето се опитва адекватно да реагира на дадената ситуация. И така, това нещо води до генно провокиране, т.е. ние провокираме нашите гени. Тук виждаме гените, които са свързани предимно с работещите и вече изтощените органи в този човек. И виждаме, че поведението на нашите гени вече работи срещу нас, с което, да, ще имаме запис, отговарям бързо, с което виждаме как всичко, което е над 200, вече е включено и работи срещу индивида. 52 са ключовите формули на гените в нас. 52 гена отговарят за това кой съм аз. И нашето нерегламентирано ползване на организма ни ги карат те да бъдат провокирани, да се включват и да се изключват. Те не са постоянно активни и да отговорят на това, което сте всъщност по природа. Това, което ви е дадено по така наречената фамилна линия. Вие получавате тази информация по фамилна линия, заложена е във вас, но то може да се включи и може никога да не се включи. Тоест, избора ви как аз живея и усета ми към живот определя това нещо да бъде. Вие ще се разболеете или няма да се разболеете. Заради това цялата информация до този момент, която ви беше дадена, беше именно с идеята да интегрира във вас усмотрението и разбирането, че здравето е елемент, който се поддържа всеки ден, по-малко, а не да търсиме сложните решения, когато не бъде вече отнето това право, да се грижиме само за здравето си. Затова надявам се в този момент за всички вас да се изградила една нова картина в умението си да разсъждавате върху себе си предимно. Как да виждате себе си, дори когато сте напълно прави дори, да успеете да се справите с това, вие да проникнете по-дълбоко и все повече да премахвате тези малки несъзнателни процеси, да бъдете свободни. Защото за свободата се изисква дисциплина. Понякога. Да не говорим, че в началото е предимно дисциплина. Ако някой е с убеждението, че хората в манастирите, ще дам манастира Шаолин, ще дам буддийските манастири като пример, те стоят там, защото това, което ние си мислим, че заучаваме за 2 или 3 години, някакви курсове, плащаме някакво, интегрираме информация постоянно, те стоят там на празно, 16, 20, 30 години, цял живот. Те стоят, защото умението да променя себе чрез дисциплина е постоянен процес. Той не е мигновено състояние, в което взимаме просто хапчето си, когато се чувстваме зле и след това отново можем да бъдем нехайни. Затова искам с този семинар и с такава поредица в посоката на такъв тип информация да бъде предавана към хората и да подава едно ново послание. Едно ново послание на осезанието за живот, че може да бъде подобрявано във всеки един миг и това подобряване постоянно да повишава качеството ви за усета на живот. Благодаря ви много за отделеното време. Успях да влезна в тези час
и половина. Прощавайте на тези, които може би съм им отнел малко повече от времето. Надявам се да е било ползотворно за всеки един от вас и дано всичко, което сте до някакъв степен чухте и разбрахте, се надявам това нещо да даде тласък в вас, да вървите напред. Много ви благодаря. Много ви благодаря и ако имате въпроси, очаквам вашите въпроси, за да мога да ви отговоря. И аз ви благодаря. Малко ми е трудно, аз винаги съм преподавал на живо и все още се опитвам да свикна с това. Значи, ще ви изпратя всякаква информация, ако сте се регистрирали и компанията, с която работя, VedaPulse, ще дадем повече информация за всеки спрямо нуждите. Може би ще направим един информационен пакет, който ще бъде припратен до всеки един. Благодаря ви. Ако нямате никакви въпроси, искам да ви пожелая прекрасен ден. Пожелая прекрасен ден и успех във всичко, което ви предстои напред по пътя ви, който е напред и в случая вече нагоре. Всичко най-добро. Благодаря ви за вашето присъствие.